печка на съвсем малко газ и на вода. Демонстрирам ви печка и вода. Няма, няма масло. Без масло, да. Само браунов газ и браунов газ, вода и газ. Демонстрирам ви печка, вижте как е нагряна, в която капем вода. Тази вода по пътя се изпарява във вид на пара. Парата се разлага на водород и кислород и се превръща в гориво. Тази бутилка е практически затворена. Ето вижте, до края е затворена, но пуска съвсем малко количество газ, което не е и не може да бъде причината да зачерви бутилката до такава степен, че да отделя топлина. Това е втория клип, който правя, защото на първия ми стопи телефона, направо от метър, метър и половина телефона ми излезе от строя. Така. Това е полуфабрикат, който в последствие ще се превърне в парно, което ще работи на газ и на вода. И ето го брауновия газ, който виждате потребява колкото 100 вата, колкото една кружка. И който допълнително дава интензивност на горенето. В цялата тая история не е включен вентилатор, който е 350 вата, който надува, въздух. И сега ще остава тази печка да работи поне един час, час и половина. Нали, дори по някой път мога да спра и ето сега ще спра и гъста окончателно. Обаче виждате, че веднага интензивността на горенето намалява и в един момент ще спре. Защо? Защото за да се гори вода, трябва да имаш температура от порядъка на 700-750 градуса, за да може парата да се разпадне на водород и кислород. Т.е. при по-малка температура нещата няма да върват. Ето пускам малко газ, да мога да дигна температурата, пак го спирам на минимално количество. И видите, че газта не може да е причината тази печка да гори с такава интензивност. В момента съм сигурно на метър и половина. Ще бъде предмет на опити, на експерименти.
печка, могат да се сложат дърва, могат да се сложат въглища, могат да се сложи всичко, включително миналата година в подобна печка си изгорих всички шушони, потуши, дрехи втора употреба, които имах, ги накъсах и ги бях и ги изгорих. Включително събирахме шумата, мократа шума от двора, тук от опадалите листа. Всичко изгоря. Един ден донесах една тиква, която беше разкапана и течеше от нея течност и сложих и ги изгорих и тиквата. Тоест практически всичко може да се гори в такава печка по подобен начин, при който водата, която се съдържа в тези материали, може да гори. Знаете, че хората едно време и сега, които горят въглища, ги напръскват с вода и при това положение горенето става много по-интензивно и топлината става много по-добра и по-обилно, защото водата, която се изпарява, става гориво. Погледнете. Не е ли красиво това, чак и по-отдалече? Не е ли красиво това елементарно съоръжение, което в последствие ще го облечеме и ще го затвориме само отвънка, ще има една вратичка, през която е този уред с те три дръжки, може да се вади, да се слага, а в последствие да се подменя. Представете си, вътре в това има една мрежа или една като тези циганските печки, в които слагаш вътре неща, които имаш за горене и които трябва да ги изгориш и ги превръщаш в топлина. В този кризисен период, в който нещата станаха много скъпи, 1 кг въглища стана вече едно левче. Нещата сега са много по-красиви. И така, ние правим още браунови гази, ездам леки коли, автомобили. Утре тръгвам на дълъг път с една такава кола, ще засеча километража, ще видим за 500-600 км колко разход ще направи. Ще публикувам тези клипове, както и други клипове, с които искам да привлека вашето внимание и да разберете, че нещата въобще не са някакви сложни. Иска се малко сръчност, малко идея и малко импулс. Ден. Благословен от М-комплект до следващия клип, в който ще има пак приятни изненади или поне приятна информация. Чао!